Да коментираме ли, че точно в този дебат Кирил Петков почна да казва на Певски, че той повече така няма да продължава, при което Певски го напсува на майка и му обясни, че ще продължава и он я си подвил пачката и излезе. Това чухте ли го? Не го чухте. Но ние го чухме. Се псуваха на майка, един каза, че повече няма да продължава. И други му каза, не, ще продължава и го напсува на майка. Това се случва в момента. И ние от Възраждане смятаме, че те трябва да си ходят. И не само да си ходят, а след това да бъдат подведени под наказателна отговорност.